Айде, малки нощни! Поне се наядоха с чесън брутално с шкембета, затова им казах, че ги карам на отворен таван. Давай газ! На минус 10! Минус 15! Казвам, че навънка е зима, ама Айде! Дай газ! Спрегни голфо! Това голф кабрио ли? Какво е? Милионерче! Не се подигравай! Давай, давай! Иво, стигаше ни. И не гонят некъде дебил. Ей, бомбончета! Къде сте, бе? Ще ви смуча! Ау! Леле, майко мило! Леле. Той е брутален! Ей, следвам гроб! Габриел само! Ай, аз по-взем. Нали? Аре, давай, направим. Ами, че ги взем нека ми влезеш таваните. Да, тига на това, че да се разболем утре. Чакай, бе, тъма ни знахме на главната. Свитушка, здравей! Ой, Не бачка ги рука, не гледайте! много яко, обаче, много свежо. Долу не е минус 15. Минус 10. Тук вече е справа ред за войните. Колко На къв ляп се няма право, бе. не, тук. Гледат ли хората, а? Да никой не очаква такова нещо, но последно вече погледай на това поле. Вика то днес познача почва. Моите солагните. Ей! Той е с шапка, батко, в кола. Кола с покрив с шапка седи. Сая, то няма снег да вън. Айде, че има понеки малко. Там Нато не се кри, Нато. О, тихо! Аз съм служили ръкавици. Задната ти пистера ти се разпори. Задния шеф даде багаж. Айде, топли банички!